сериозно да се смеем на такива неща. Ох, ще се разрева. Сутрин лягане, вечер ставане, де попаднахме, кой ден стана. Приемаш ли се за забавен? Честно кажа, не. Аз просто си съм от тази насам, там те хората се смеят. Няма. Ами това е въпрос, който трябва да зададат по-скоро към другите, иначе лично според мен с правилните хора винаги съм забавен. Добре. Понякога да, случва се да съм забавен, но понякога съм прекалено изморен и не съм толкова забавен. Ами, да. Кое е най-забавното нещо, което си правил в училище? Ами да се сприятеля с хора, които са подобни на моя характер и извън училище да правим някакви забавни неща. Какво ли не, имитирали сме учители, разказваме вицове на учители, гледаме им реакциите, създаваме мемета. Като цяло то не спира. Аз повече труд съм вложил в това да правя някакви глупости, отколкото да уча, така че. Ми най-забавното нещо, за нещо не мога да се сетя, ама за часове с госпожа Крупева, например. Напръскахме една госпожа с воден пистолет. Крадеш ли шеги и вицове? Не ги крадя, просто ги научавам. Те са от известни хора, но не ги крада, не. Крада много ясно. То няма иначе... Те по-скоро крадат от мен, честно да кажа, защото аз също малко съм поградвал, но като цяло вече почвам да чувам някакви хора как ги разказват моите вицове и честно казано малко съм щастлив, защото това си е за мен, обаче само аз и знам, че са мои. Те обаче не ми дават кредит. Не, но познавам такива хора и това е Ванката. Добре. Това е призив към Иван Борисов. Ами да, аз почти нямам мои шеги. Всичко е откраднато. Може да разкажеш някой виц. Един дядо води внучето си на цирк. И първо излизат вълците. Аз пък вълците, лъвовете. И внучето вика на дядо си: дядо, виж какви свирепи лъвове. Той вика: котараци. Знаеш какви котараци имаше на време на село? Лъвове. После излизат вълците. Дядо, виж какви страшни вълци. Песове. Знаеш какви песове имаше на време на село? Вълци. Край излиза магиосник. И той почва да прави фокуси и внучето вика: дядо, виж този фокусник, колко е добър. Той вика: педарас. Знаеш какви педараси имаше на времето на село? Магиосници. Добре, знаете ли каква е разликата между циганина и пейката? Че пейката може да издържи цяло семейство. И смяташ, че да се подиграваш на хората е забавно? Като цяло да, обаче... Имаш ли си мишени в немската? Постоянно, ама опитвам се да не ги обиждам. Не, даже нямам конкретните всички, той идва спонтанно. Като цяло, според мен, правилото в комедията е: можеш да се подиграваш другите хора с цел на шегата, обаче трябва да даваш и на другите хора да се подиграват. Ами, зависи. Понякога е забавно, ако се подиграваш на човек, който заслужава подигравки, но по принцип не. Да, според мен е доста забавно. Не мисля, че е морално и правилно да се подиграваме на хората, но е доста забавно, да. А ти правиш ли го? От време на време. Добре, чувството ти за хумор помага ли на любовния ти живот? Не мога да кажа, не ми се е случвало. Като цяло, то без чувство с чувство винаги е добре там. По принцип да, много е важно да можеш да накараш едно момиче да се смее, тъй че според мен по този начин мога да помогнеш момичето да се отпусне покрай теб, тъй че според мен е доста важно. Не мисля, тъй като нямам такъв. Поред теб колко си забавен от 1 до 10, как би се оценил? 7, 6. Много скромно. Скромно. Сигурно, да знам. Публиката може да каже. Около 10. Тотално кът. 8 да кажем. Добре. 7. Добре, и случва ли ти се някой да не ти се засмее на шегата? Случвало се много пъти, обаче и когато почват да ме гледат просто така, почват да ме гледат и просто нищо не може да се направи. Стоиш и ти ги гледаш. Постоянно, това също спие целта. Тя шегата става забавна. Точно преди 2 минути. Да, точно преди 2 минути.
Еми, то като цяло липсата на смях е най-голямата шега, най-голямата ми шега, нали? Ами никой не се засмее, по-скоро ако някой не е разбрал, тогава най-вероятно. Да, постоянно.